Релец се ожени. Що? Защо се ожени, де? Защото един батко е поискал да се ожени за него. Сега какво правим? Ти искаш ли Релец се ожени? Не. Не. И сега какво правим? Трябва да се обадим да кажем... Да се обадим да кажем да не се ожени, а? Ти искаш само за тебе или какво? Какво искаш? Искаш ли да се обадим? Да. И какво да кажем? Да не се ожени. Да не се ожени. За никой. За никой? Да. Защо? Искам да гадам снимката. Добре, ма защо да не се ожени за никой? Щото така. Каквото нещо. Ти обичаш ли Елесе? Обичаш ли Елесе? Не даваш ли никой, така ли? А? Даваш ли я на баткото? София. Не го барай това. Даваш ли? Не го парай. Даваш ли го на... Не знам да го чуваш. Питахте нещо. Даваш ли Елесе на баткото? Не. Не. Ми тогава трябва да се обадим сега и да кажем. Да. Точно не така. Какво ще кажеш ти? Не можеш да се ожениш за никой. Добре, хубаво. Ай сега ще кажем. Чули? Ти искам ти. Аз да я кажа? Да. А ти тебе що? Тебе е срам ли те? Да. Да срам ти. Добре, хубаво, айде. И аз се ския. Добре, скри се.